в своите места съответно на Мартин Секулич, Красиян Колев и Даниел Кайзер. Ето го и началото на срещата. Първи във владение на топката ще бъдат гостите от Пловдив. Черно море започва с много агресивна преса и моряците успяват да отнемат много добри перспективи, удари града. Опасността обаче не е приключила. Правим го точно в този момент. Ето тук Антуан Конте загуби. Александър Василев овладя и с този фантастичен шут. Наистина само сантиметри го разделиха от попадението. Василев, знаете, освен добър удар има и отлично центриране. Често се превръща. Красиян Колев може да се похвали с повече бързина. Красиян Колев обаче може пък да даде повече креативност. Мазир Суа сега е на чиста позиция. Подаването му в крайна сметка бе избито от Даниел Кайзер. Последствие при добавката топката не влиза във вратата. Ето тук добрите действия на Атанас Илиев. Изчака достатъчно неговия съотборник в наказателното поле Мазир Суа, за да подаде. Получи се. Живко Атанасов. 5 от 9 гола на Живко Атанасов в българския футбол са дошли само срещу пловдивски отбори. Атанас Илиев сега на чиста позиция. Гол! Флага на съдията е ниско долу, което означава 7-ми гол за Атанас Илиев от началото на сезона. Голмайстора на моряците отново напомня за себе си. Разбира се, той не се зарадва на Ботев Пловдив. Разбира се, тази ситуация, както всички останали, ще бъдат прегледани. Даване на Александър Василев. Топката минава изключително близко до гредата. За бронза в надпреварата от Израел. Голяма част от израелците в онзи матч играха срещу България. Неотдавна. Това е Пашеко. Може да пие. Кайзер се намесва. Твърде лесно. Сякаш Ботев допуска положение пред своята врата. И до всичко се стига след грешка. Ивелин Попов първо помогна с подаване. После именно в него се удари и топката преди да стигне до Дюгеров. Ето го и първия жълт картон в срещата. Той ще бъде за Мартин Секулич. Знаете, че пресиращите действия, особено в съвременния футбол, по-скоро се изчаква конкретния момент, в който да бъдат активирани футболистите. Ето и последен съдийски сигнал за първата част на Георги Гинчев с гола на Атанас Илиев. Домакина Черно море води на Ботев Пловдив с 1-0. Иван Дилгеров остава на вратата за домакините. Останалите са Живко Атанасов, Владко Друбаров, Виктор Попов, Цветомир Панов, Васил Панелтов, Пабло Гарсия, Александър Василев, Едгар Пашеко, Мазир Суа и Атанас Илиев. Нещо, което сякаш Илян Илиев се зарече да не се случи. Вероятно показва, че се е извинил за своята постъпка. Сега ново с Черно море. Пабло Гарсия! Ново. По-скоро бе на Пабло Гарсия. Ето тук първо Пашеко получи шута му е блоки, обаче не успяха да го оправдаят, тъй като се готви тройна смяна. Емануел Умен, Минков, както и разбира се латвиеца Степановичу. Сега възможност за Черно море. Панелтов пресече с този шпагат. Сега доста пространство пред Мазир Суа. Той решава да шутира. В тези матчове обаче единствено Даниел Димов от сегашния състав на моряците играе удар сега на Атанас Илиев. Един от най-красивите моменти в матча. Много добрите действия на Цветомир Панов. До подаването на Мазир Суа.
И шута на Атанасилиев. Сега добро подаване към Степанович. Той в наказателното поле. Получава подкрепа от Балянис. Сега внимание! Точук Вонади не успява да стигне до топката. Ето го центрирането. Футболист на Ботев успя да избие с глава. Там се сблъскаха двама от футболистите на Илян Илиев. Трябва да внимава Кайзер. Излиза напред. Отлична възможност за Черноморе. Много неточен пас, обаче пропуснаха отлична възможност гостите, а това е и края на матча.